Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV и добре дошли в нашия канал, където днес влога започва директно от много нависоко, под 30-ти етаж на Grand Hotel Millennium, където ни поканиха нашите приятели от Logitech, общо ето да ни разкажат какво ще се случва с Logitech до края на годината. Честно казвам, от Logitech доста интересни продукти пуснаха тази година. В нашия канал вече видяхте новата Logitech G309 мишка, до която аз направих видео, и новата нископрофилна клавиатура, а именно Logitech G515. Тук вътре в този така сферичен бар и тези продукти, за тях си поговорихме, но има и някои продукти, които така бяха разкрити за първи път, така че време да ви разкажа и за тях. Като ще почнем, може би така по лично за мен кое е колко е интересно. За жалост един от тях нямаме тук, но това са продукти, които те ни предоставиха за ревю директно, така че скоро може да видите в нашия YouTube канал. Така че сега е момента да се абонирате. Първото нещо, което имаме, е G915, една много моя любима клавиатура, именно първата така нископрофилна клавиатура на Logitech. Това е така наречената X-версия, което е ревизия на клавиатурата, където вече имаме DoubleShot PBT капачки, имаме и някои допълнителни нови функции, което в пълното видео ще разкажем повече. След това почваме и с по-интересните неща. За феновете на не чак толкова леките мишки, но все пак много хубави мишки. Имаме за първ път и розова мишка в офис, защото не стигаме до розовите мишки. Именно Logitech G Pro 2 Lightspeed. Това не е Super Light, това е оригиналното G Pro, което получава своята ревизия. Имаме повече polling rate, имаме апдейтнати свичове, имаме апдейтнати сензори. Пак в пълното видео ще ви разкажем повече за какво всъщност е това. Това е разликата между G Pro 2 Super Light и коя е разликата между G Pro 2, т.е. Ultra Light, Super Light, Light Speed. Това е объркащо, но във видеото ще видим повече от нещата. И може би любим и нов продукт, който ако е достатъчно добър, може би това ще бъде, това е един наистина ексклюзивен продукт, който не съм сигурен дали ще се появи в България. Надявам се да се появи в България. Това сигурно ще е новата ми мишка, може би. Това е G Pro Super Light 2, както беше ми Super Light, но е DeX. Това е с ергономична форма. Какво значи ергономична форма? Представете си формата на, може би, Zoe EC2, изцяло за десничари. Така че, супер готини неща ни показаха от Logitech. Сега се надявам Абрашев да се пусне тук на техния Racing Challenge, за да имаме и нов волан за студиото. Така че, Абрашев, към теб очаквам да го спечелиш. А на мен мисля, че Дон Бротар ми звъни, така че оставаме с влога. Не е лошо да си на работа. Не е лошо.